Type R означението при Honda или Type R, наричайте го както прецените, за пръв път се появява при марката през 1992 година при специалното изпълнение на култов техен модел NSX, както е наричан по това време убиецът на Ферари. Модификацията е олекотена с 120 кг, задвижва се от 3 литров V6 VTEC двигател с 280 конски сили и при него дебютира за пръв път и червената емблема на марката. Освен червената емблема, салонът е червен в комбинация с бял екстериор. Цветова схема, която датира от 1965 година от Формула 1 болидите на марката. След това идва 1995 година и Integra Type R, където се появява B18 двигателя, 1,8 литрова високооборотна машина, развъртаща се до 8000 оборота в минута с мощност 200 конски сили, като някои дори казват, че е и малко повече. Следва 1997 година, 2 години по-късно, където се появява и предшественикът на този автомобил, който снимаме тук. Първият Civic Type R, който реално е базиран на 6-то поколение Civic EK9 с 1,6 литров B16 двигател, който тогава поставя и рекорд за специфична мощност. Литрова мощност от над 100 конски сили на литър. Мощността на този агрегат достига 185 конски сили. Само може да си представите какво е усещането било тогава и все още на щастливците, които имат достъп до подобен тип автомобили. Идваме до 2001 година и EP3 поколение, което реално е 7-то поколение на Civic, но второ Type R. То е интересно, защото е първото разработено и произвеждано в Европа, в завода на марката в Суиндън, който завод дори в момента мисля, че затваря врати поради Брекзит. Интересното е, че там се произвеждат освен автомобилите за Европа, също така и за JDM, т.е. за Япония, като мощността там е 215 конски сили, а за Европа е 200 коня. Третият Civic Type R е базиран на 8-то поколение, като любопитното при него е появява се през 2007 година в две различни изпълнения по отношение на купето, както и при мощностите. FD за Япония, който е с 225 конски сили под формата на седан с 4 врати. 2-литрови тек с 225 конски сили. FN версията обаче е за Европа хеджбек с 201 конски сили, като голямата разлика при него е зависимото или по-скоро торсионната греда на задната ос. Именно заради това нещо моделът отнася критики от по-върлите фенове на марката. Стигаме до 2015 година и FK2 поколението на Civic Type R, което е базирано на 9-та генерация на Civic, който познаваме всички. Голямата промяна там е първият VTEC турбоагрегат с 2 литра работен обем и мощност 310 конски сили. Колата е много бърза и дори при разработката и предпроизводствен прототип поставя рекорд на Нюрбургринг за автомобил с предно предаване. И стигаме до 2017 година и FK8, последната генерация на Civic Type R. Интересното при този модел, специално при точно тази кола е, че през 2017 аз щях да кажа с този телефон, но тогава имах друг телефон, заснех видеообиколка на автомобилния салон в София и именно този автомобил бе там изложен на щанда, след което щастливият собственик Станислав го е закупил и го кара до днес. Ще го включим малко по-късно във видеото с много интересни факти и впечатления, така че гледайте, защото обещава да бъде много интересно. С подкрепата на Детайлинг България. Измийте старателно автомобила. Преди подсушаване напръскайте с продукта. Изплакнете обилно с вода. Насладете се на перфектно водоотблъскване, блясък и защита. С подкрепата на Детайлинг България. Ако Батман караше хеджбек, според мен именно щеше да е от това поколение Type R, защото вижте как изглежда автомобила. Никой не остава равнодушен пред него. Някои го обожават, някои не го харесват. От кой тип хора сте вие, ще се радвам да разбера, като коментирате под видеото. Важно уточнение, през 2020 година Honda леко апдейт на модела, направи му фейслифт, който се изразява с малки промени в дизайна, минимални и някои технически новости. Като тук собственикът е направил свой фейслифт, взел оригинални части от Honda и е сменил
тази част горе, решетката, естествено с червено лого, малко по-малко отколкото преди фейслифта и също така един гумен лип спойлер тук отдолу. Всичко това е с цел подобряване на дишането на автомобила. Не си спомням точно с колко процента е увеличен притокът на въздух, за да може да се охлажда колата по-добре. А това, знаете, е важно, особено когато имате и интеркулер тук долу. Като комбинация имаме от различни решетки. Повечето са истински. Тази тук не е изцяло детайл визуален, като пише и Do Not Paint на този панел, защото зад него се крие радарен сензор. От другата страна в решетчицата имате истински отвори, което е отчасти за интеркулера и отчасти заради клаксона тук отдолу. Имате червени елементи и карбонова визия на този спойлер. А тук отстрани въздуховоди, които са за да създават въздушни завеси над джантите и по този начин да оптимизират аеродинамиката и да намаляват разхода на гориво. Освен това, влиза въздух и под автомобила, има едни специфични кори, казват се нака отвори, това е друга тема, и също така въздуховоди, които сочат към спирачната система, която ще ви покажа точно сега. Както сами може да предположите от вида на тази система, колата разполага с сериозна спирачна сила. 4-бутални апарати Brembo и 350 мм перфорирани и вентилирани дискове отпред. Отзад са 305. При фейслифт версията след 2020 година дискът е променен и вече не е с перфорации. Гумите и джантите са много специфичен елемент при този автомобил, защото представете си 2017 година 20 на хеджбек. Изключително голяма джанта с изключително ниско профилна гума. 245 на 30 R20. На 30 си представете, като след фейслифта също така има и версия Sportline, която вече е на 19 с малко по-висок борд на гумата, за да е по-практична в ежедневието. Самата марка и производителът на гуми също е много интересна тема, защото серийно колата излиза с Continental Sport Contact 6, която гума се оказва не толкова удачна, с не толкова сцепление. Защо се е пуснали от Honda? Това е друг въпрос. Знаете, това е въпрос на договорености между производителите. Но, ако си поръчате GT версията с 19-ките, идва с 4S на Michelin. Също така има и лимитирана версия, която е с ковани джанти, BBS-ки с 2,5 кг по-леки, самия автомобил с 47 кг по-лек заради махане на стереото и други елементи, като там вече гумите са къп двойки. В случая обаче имаме съвсем различни гуми, Bridgestone Potenza Sport, изцяло нов модел гума, а отзад е къп двойки. Колата също така е с адаптивни амортисьори, още от преди фейслифт, т.е. от този автомобил, като честотата им на апдейтване на информацията е 2 кГц. Това е поздрав за всички, които обичат да навлизат в детайлите. При фейслифт версията тя е 20 кГц, т.е. 10 пъти по-бързо. Нещо, което най-вероятно аз и вие не може да усетим на пътя. Зад предните колела има и частично истински решетки, които водят на някъде, а тук отзад виждате колко са издути арките на калениците. По отношение на размерите, за мен това е един от плюсовете на Civic Type R, това поколение, защото нито е много малък, нито е прекалено голям. Дължината му е 4,56 метра, което е с, забележете, 42 см повече от Civic от 2001 година, който е EP3. И същевременно с 10 см по-къс от, да речем, един Accord от преди 20 години. Междуосието е 2699 мм или с 6 см повече от това на Golf. Висока е 1,43 м, а широчината е 1,88 без огледалата. Това тук очевидно е антената на радиото, но по-интересни са тези елементи. Тези два тук и тези 4, които не са само стилистични, а тяхната идея е да оптимизират въздушният поток преди да стигне до огромното задно крило, за да се подобри силата на притискане при по-висока скорост, каквато този автомобил наистина развива. Ако отпред ви изглежда агресивен автомобил, то отзад нещата според мен са по 10. Виждате, крилото е на две части, като при фейслифта Sportline Edition. То е нещо, си представете, като при Porsche GT3 Touring пакета, т.е. без задно крило. При него всъщност има, но е малко по-малко, сведено по-ниско, изглежда малко по-скромно. 3
цели 3 ауспуха, които са абсолютно истински. Може да се нарекат основни двата външни. Средният също играе роля, той се отваря при определени обороти. Всъщност идеята му е да го направи още по-плътно звучащ, като от Honda казват, че благодарение на третата тръба колата е с около 2 децибела по-шумна от преди. Ако ви прилича на нещо, най-вероятно това е на изпускателната система на Ferrari 458 Италия. Тук също имате перки, които играят ролята на дифузьор, също червени елементи, като при апдейтната модификация допълнително тук може да видите едни елементчета в цвета на купето. По отношение на багажника, това също е сериозен плюс на колата. Между другото, от Honda са се постарали да прекалибрират или по-скоро да използват други амортисьорчета на багажника специално за Type R версията заради добавената маса по отношение на крилото. 420 литра, 440 литра го пишат на други места, което наистина е сериозно. Виждате, отворът е много голям, сравнително нисък прак на товарене, като може допълнително да бутнете седалката в съотношение 60 на 40 и да получите обем от 1209 литра. Друг интересен елемент е, че нямате штора, която да се дърпа надлъжно, а имате един елемент, който се дърпа напречно, за да все пак да може да си закриете товарното пространство. Тук има лек прак и не очаквайте да видите пълноразмерна резервна гума, защото си представете, ако имаше една 20 в багажника, че щеше да намалее сериозно обема. Как се бутат седалките? Бутат се от лошче тук напред, съвсем лесно, и от тук. И както виждате, се образува почти напълно равен товарен обем. Сравнително голямото междуосие на този автомобил резултира и в прилично пространство на задния ред, особено за колената, защото както виждате имам около 3-4 пръста до този карбонов ефект, този гръб с карбонов ефект, като предната седалка е нагласена по моя начин на шофиране. Също така мога да си пъхна ходилата под нея, а тя е пусната максимално ниско, което също е добре. А по отношение на пространство за главата, единствено когато се облегна плътно назад, усещам лек допир в тази гърбица, но аз съм висок 1,85 м, а в предната част имам около 2-3 пръста. Тук имаме средно висок тунел, сравнително лесно се минава в средата, като ми прави впечатление, че средната част е меко тапицирана, което не е толкова типично за други автомобили. Би трябвало да се седи комфортно, нямате подлакътник и тунел за ски, тук също нямате дюзи на въздуховодите, наистина се седи комфортно, а пространство за главата ми е около 3 пръста, което също е доста добре. Друго, което ми харесва е, че имате червени колани и на задния ред седалки. Хората отзад не са пренебрегнати, за разлика от някои други модели. Най-исканото място в Civic Type R именно шофьорската седалка. Самите седалки са страхотни. И ако си мислите, че са Recaro, ще грешите, защото са на фирмата TS компания, която е с японски корени от 1954 година. Започва с производството на мотоциклетни седалки, се разраства до нивото, което е в момента. Комбинация от алкантара и 3D мрежа. Държат ви стабилно в позиция, като ако сте с малко по-големи габарити, е редно да ги пробвате преди това, но са щедро оразмерени. Тук имате отвори в стил за състезателни колани. По отношение на качеството на материалите, не очаквайте много меки пластмаси, защото автомобилът все пак е базиран на стандартния Civic. Там знаете, че не са толкова меки на пипане, но сглобката е добра, като в случая Type R модификациите са с алкантара тук горе и тук по подлакътника, които наистина променят значително нещата. Тук горе имате мека пластмаса, като също така е много важно уточнение, че този волан не е серийният на колата. Този е Mugen, което на японски означава без ограничения, без лимит. Тази фирма пък е основана от сина на Суичиро Honda с идеята да подобри още повече нещата. По-дебел от стандартния, с готин захват и с карбонови елементи. Също така има и Limited Edition, лимитирана серия в 100 броя, която е по-лека с 47 кг и тя е с алкантарен волан, но нямате инфотеймент система и климатики. Като стана въпрос за инфотеймент система, това може би е един от минусите на автомобила. Естествено не е толкова модерна, колкото на някои други немски автомобили, да го наречем, но в крайна сметка има всичко, което ви трябва и също така при фейслифт версията
този плазгач за увеличаване и намаляване на радиото на звука, както и тези бутони тук, вече са физически. Тук, както виждате, не са физически, но пък имате плюс и минус от волана, така че това не е кой знае каква болка за умиране. Имате дигитален скоростомер в средата, където ви изписва и режимите на каране, които са общо 3 на брой. Колата стартира в режим спорт, който е средния, надолу е комфорт, а нагоре е плюс R, който е съответно най-спортния режим и той влияе на кормилното управление, на начина, по който работи двигателя и естествено на окачването. Имате площадка за безжично зареждане и друг елемент, който собственикът е пренесъл от фейслифта. При предходното издание от 2017 година тук имате метална топка, докато вижте тук лостът как е по-изтеглен, по-удобен е за хващане, 90 грама, много качествен на пипане, от Honda са изпипали този детайл до последно, като дори самата система от щанги долу е различна, доста по-приятен като ход е самият лост. Тук имате допълнително пространство за вещи, HDMI, USB, две поставки за чаши, подлакътник и поставките се мърдат напред-назад. Тук имате доста пространство долу, така че в общи линии колата е практична, колкото и нормалния Civic. Type-R табелка метална с нитове и пише серийният номер на автомобила, за да знаете, че карате нещо по-специално. Предният капак е различен от този при стандартният Civic. Освен, че имате отвор, който е истински функционален, не е само декоративен. Самият материал е алуминиев, което го прави с 5,3 кг по-лек от стандартния. Тук имате пръчка и 2-литровият турбоагрегат K20C1 с 320 конски сили, с 10 повече от на предходното поколение, при 6500 оборота и 400 Нм между 2500 и 4500 оборота в минута. Това обаче в напълно заводска версия изпълнение. Този тук е малко променен, за което ще ни каже неговият собственик Станислав. Здрасти! Здравей, много ми е приятно. И на мен много ти благодаря, че ни оставяш така да попием от твоята емоция за колата, защото знаем, че си фен на този модел и въобще и на Honda. Кажи ни какво си пипал по двигателя? Ами колата, откакто я взех през 2017 година, си я карах малко около една година в абсолютно стоков вид, но през 2018 реших да си закупя програматора на Honda Flash Pro и отключих компютъра на колата, за да мога да добавя още някоя друга конска сила и да увелича емоцията, която тази кола може да ми достави. Колко станах като коне? Ами в момента е 350 коня на колелата. А технически нещо изменял ли си, освен софтуерно? Освен софтуерно, поръчах и на Honda горивната система, която включва две помпи за гориво. Едната е в резервоара за ниско налягане, една, която е тук при двигателя за високо налягане и 4 инжектора с малко по-голям дебит. А турбината, кулера? Турбината е абсолютно фабрична. Кулера, както ти спомена малко по-рано, е малко по-голям. Той е производство на HKS, който благоприятства за ефективността на двигателя при по-продължителни обиколки на пистата. А какво ти е мнението за надежността на двигателите на Honda в съвремето? Защото знаем, че в миналото се славяха с супер здрави мотори. Дали този е надежден според теб? Караш го вече 4 години, 75 000 км. Знам, че обичаш да даваш и газ, освен всичко друго. И освен това е модифициран. Какво ти е мнението по този въпрос? Ами аз за 75 000 км не съм имал нито един проблем, нито един датчик не ми е светнал по таблото и мога да кажа, че същата легендарна надежност от края на 90-те години продължава и до днес в момента в турбоерата на двигателите с вътрешно горене. Батмобила, автомобила на Матман за свободното време. Почвам с минуса, един от малкото минуси, или един от минусите всъщност е диаметъра на завиване 11,8 метра, което, както виждате, даже тук няма да ми стигне да направя пълен обратен завой, което е с около метър и нещо, ако не се лъжа, повече от на Golf. Тоест, като маневреност, Type R не е от
добрите хот хетчове, така да ръка, но може да се преживее. По отношение на комфорта, това е нещо, което ме изненада, честно казано, защото при вида на тези гуми 30, стена 30, може да сметнете 30 колко е процентно съотношение от 245, колкото са широки гумите. За мен тези гуми могат да бъдат унищожени във всеки един момент, но Станислав, собственика, каза, че не е имал до сега проблем за 74 000 км. Мислих, че ще вози много твърдо. В случая съм на комфорт, адаптивни амортисьори ZF, ZAX и така нататък, като в комфортен режим колата вози доста приемливо. Даже смея да твърда, че е наистина много комфортно за това, което е автомобил. Пружините са 2 пъти по-твърди от на стандартния Civic, държа да отбележа. С този контролер всъщност контролирам и адаптивните амортисьори, и работата на волана, който в случай е сравнително лек, и начина, по който двигателят реагира на педала на газта. Интересното е, че са свързани неразривно тези неща, т.е. нямате индивидуал или индивидуална функция, както при някои немски автомобили, което също може да е втория минус на този автомобил, че, например, може да искате да сте на комфорт като окачване, пък волана ви да е на възможно най-спортния режим. Възможно най-спортния режим е минавате през спорт, когато се пали винаги на спорт, и отивате на плюс R. Тук всичко става много по хардкор. Волана е осезаемо по-твърд, дори усещам сериозна разлика, при други автомобили не е чак такава, и също возията става осезаемо по-твърда, така че това нещо трябва да го имате предвид. Скоростния лос и начина, по който влизат предавките, това е нещо, което е страшно удоволствие. Не знам дали е най-добрата скоростна кутия на света, ръчна или за кола напредно, не се наемам с такива категоризации, но истината е, че е супер механично усещане. Тази топка, която вече не е топка, е къпковидна форма, тежи 90 грама, от Honda са премерили, че толкова са преценили, че толкова трябва да е, за да влияе най-добре, най-позитивно като обратна връзка, и самата система отдолу, която всъщност е от фейслифта, това го споменах, е страхотна просто. Съединителя е много добре премерен, сравнително тежък, но не е да ви чупи краката, така че може да се използва колата в ежедневието със силност и да ви доставя удоволствие самата смяна на предавките. Няма автоматик. Искате автоматик? Няма автоматик. От Honda са казали, Type R няма да бъде с автоматични скорости. Това може би им влияе на продажбите, и дори в България са продадени под 20 коли официално, смятайте. Има много повече Ферарита, Астън Мартини и други класически, дори класически автомобили има повече от един модел, отколкото Type R, което също е нещо готино, защото ви забелязват. Устойчивостта на усукване с 37% е по-добрена, торсионната устойчивост прямо предходния модел, казват от Honda, а по отношение на масата колата тежи 1380 кг, което е сравнително малко или по-скоро окей за подобен размер, все пак 4,56 метра е дълга колата. Как обаче се усеща при динамично шофиране, и малко за динамичните характеристики ще ви кажа точно сега. Интересно е дали има торк стир, защото все пак имате 320 коня на предно предаване, 400 нютон метра. Доставяме VTEC-а, мисля, че около 3000, нещо 4000 се отпушва. Наистина удоволствие да се сменят предавките с този лост. Очудващо е наистина как е елиминиран в голяма степен торк стира, и това е благодарение на специфичния диференциал преден, който е хели нещо си. В превод от английски са червячен механизъм или нещо такова, не съм много запознат, но са успяли да направят Honda доста колата да се усеща като не толкова с предно предаване, или поне да ги няма минусите на предното предаване. И тук е интересно, времето на Nürburgring на колата е 7:43.8. Ако влезете в Wikipedia, ще видите, че всъщност това е малко по-добро време от времето на GT-R R35, когато излезе първото поколение, т.е. първото издание на 35-ицата, и едва с 0,8
по-слабо на Porsche 911 GT3 RS поколение 997, което е супер, знаете, пистов автомобил за ежедневието, доколкото може да се ползва в ежедневието. По отношение на максималната скорост е 272 км в час, но тази кола е малко по-мощна, както каза собственикът ти. И съм чувал, че вдига над 300 км в час. Друго интересно и готино нещо е така наречената REV Matching система. Това означава аутоблипър или казано на чист български език, когато сменяте скоростите, например, когато сваляте надолу предавки, двигателят автоматично се форсира, за да вкарате скоростта на точно определеното място, за да няма сътресение, за да няма пририв в мощността, което ми харесва. Ако на вас не ви харесва, може да се изключи чрез влизане в менюто. Също има и система за стабилност, която упражнява спирачно усилие на предните колела, предно ляво или предно дясно, за да ви вкара в правия път, ако случайно го изгубите или сте на път да го изгубите. И да, могат да се изключват системите, ако задържите магическия бутон за повече от 5 секунди, така че Honda ви дават право на избори за това, което на мен лично много ми харесва. Друго нещо, което одобряваме, че Honda са си взели поука от предходното поколение 1 и 2, всъщност предходните назад 2, и този път автомобилът отзад е с многозвенно мултилинк окачване, отпред е Макферсън, но архитектурата му наподобява по някакъв начин и на двойния рамени носачи, малко особено, но окачването наистина са го заковали според мен и като използваемост в ежедневието и удоволствие през уикенда, и не само през уикенда, мисля, че са се справили много добре от японските и британските, и също мисля, че има и немски инженери замесени. Просто много прецизно влиза в завоите, направо съм учуден за кола с предно предаване какво поведение има. Ако искате такава, може да си купите такава. Honda ще ви предложат и ще сте едни от малкото, може би за щастие ваше и за нещастие на Honda. Колата започва от 81 190 лева, ако я вземете в изпълнение Sportline, което е с по-дискретния заден спойлер с 19-ките, които са малко по-удачни може би за ежедневието, но по-добрата визия и по-тънката гума и по-голямото крило и малко по-богатото оборудване, де факто ви е в GT изпълнението, каквото е тази кола, което е с едва 1000 лева по-скъпо. Сами може да си направите аналогия спрямо конкуренцията. Някакси се усеща доста истинска тази кола, което ме кефи. Какво не ми харесва? Инфотеймент системата, малко твърди пластмаси, но в момента, в който подкарате колата, не ви обръщат внимание, и в общи линии визията също може да се нарече противоречива. Харесва ли ви или не? Още веднъж ви питам, споделете в видеото. Колко прави обаче наистина от 0 до 100, ще разберем не от мен, а от Станислав, който е нейн собственик, и съм сигурен, че може да направи по-добър старт от мен. С подкрепата на Детайлинг България. Кажи ни за твоята страст към Хондите и планираш ли някакъв следващ интересен автомобил и каква марка ще бъде той? Ами, карам Хонди повече от 20 години и само Хонди, и моята мечта е да си купя Honda NSX и надявам се скоро да си осъществя тази мечта. И първите, които ще разберете и ще тествате, това сте вие, Dizzy Riders. Чухте ли? Чакаме и ние с голямо нетърпение. Това ще направим лаунч, т.е. то лаунч няма система. То няма, да. То просто е така. 3000 оборота и тръгване. И тръгваш, да. По заводски данни е 5,7. Да. Това ще видим рейсбокса какво ще покаже. Каза 6,74 секунди, 0,60 3,8 секунди. Като имаме предвид, че този асфалт тук не е от най-добрите. Добре, правим втори опит. Този път изключваме, как се казваш? VSA. VSA. Да видим дали тя не ограничава нещо. – 6,42, 0,60, 3,62 секунди. Значи
може би при тези условия, които е тук в момента, толкова позволява като сцепление. Благодаря ви, че гледахте. Надявам се да е било интересно и да съм успял да предам част от емоцията, защото наистина тази кола има такава определено. И също така искам да благодаря на собственика до мен, който седи, че се довери и ни предостави колата за снимки. И не забравяйте да се абонирате за канала Dizzy Riders в Instagram и Facebook. И също така в YouTube и да влизате в сайта ни DizzyRiders.bg, защото ежедневно качваме яки неща. Това е за сега от нас. Чао!